някъде, значи ме разбираш. Има ли нещо, което не казваш, защото е тихо? Нека бъдем открити, мога ли да те попитам? Нямаше нужда да питаш, шепълно си казваш, може ли да се опиташ да бъдеш с мен до края? Само ти ми остана, само не казвай, че трябва да бягаш, само подай ми ръката си, мога да те да дам. Колко път ме откажи за мен, не знам за теб, имаш и план Б. Колко път не разбера. За мене и няма да станеш мене целта. В ръцете изгробени да се вие с мастилото ми, което няма да се изтрие. Изпиши отгоре твоите куплети, риторика, срещу която няма аргументи. Изкрай това част от целия албум и всеки път разбира подкаст. Сега нещо познато може да изпеем заедно.